Твоя ден се завръща след рекламите. Време е за политическите коментари. В студиото при мен са професор доктор Росен Стоянов, преподавател по политически комуникации, Елена Дариева, социолог. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте, добър ден. Госпожо Дариева, какво се случва? Преди малко за нашите зрители казвам, още двама депутати напуснаха парламентарната група на ДПС. Там като че ли вече нещата се разместват, хората, подкрепящи Ахмед Доган, започват да имат по-голямо влияние в имагинерната група на ДПС, която вече не съществува. Да, на терена на Народното събрание. Наистина много, много динамична ситуация. Дори ние, които следиме от близо процесите, вече се затормозяваме да проследиме динамиката. Буквално минути преди да влезем в студиото, чухме и за втория депутат от парламентарната група Мюн, който е напуснал преди малко. И по този начин, веднага в сайта на Народното събрание, отразиха, че вече парламентарната група на ДПС е от 23 депутати, доколкото те започнаха с 47 народни представители. Можем да кажем, че ако ги хипотетично наречеме едните депутатите на Пеевски, тези, които остават в парламентарната група на ДПС, вече са по-малко от тези, които напуснаха тези, парламентарната група и са на Доган. Да. Новото в цялата тази ситуация, тъй като много така реминисценции, много от анализаторите припомнят, че много пъти сме наблюдавали трусове в Движението за права и свободи. Според мен специфичното на настоящия момент е, че ако преди сме ставали свидетели на отлюстване, сега сякаш наблюдаваме челен сблъсък. Тоест, битката се ожесточава, реакциите са реципрочни и силни и никой не бяга от тази битка. Нито едната, нито другата страна. Докато в предишните периоди, в момента, в който почетният председател Ахмед Доган кажеше каква е неговата воля, опонента му сме ставали свидетели как тръгва да се крие дори на територията на чужди посолства. Новото в ситуацията е, че тук виждаме, че и двете страни са еднакво решени да водат тая битка до край. Професор Стоянов, има няколко пласта в тая история. Сега първият е публичен, очевидният публичен сблъсък между Ахмед Доган и Делян Пеевски. Вторият е по-скоро комедиен. Не знам вчера дали проследихте битката за сайта на ДПС, който няколко пъти смееше в кои ръце. Има ли обаче друг невидим пласт за публиката, който може би излиза по-важен? Това със сайта го решиха в последните часове по друг начин. Направиха огледален с едно допълнение след dpc.bg.eu. Всъщност за нашите зрители трябва да кажа, че този сайт направихме, погледнах една проверка на колеги, които показаха, че сайт е регистриран още през ноември на 2023 година. Така. Много важно е да отбележим липсата на публични, медийни, персонални интервюта на няколко основни политически играчи, които всъщност се възползват от комфорта на тип кратки изявления или от парламента, или в комфортната за тях зона. Ахмед Доган и Делян Пеевски са двамата, в случая, когато говорим за ДПС, на първо място такива. Те не обичат да са на нашите места и вие в рамките на някакъв прозорец от време да задавате каквито решите вие въпроси. Това е голям дефицит, според мен. И точно поради това се създава един вакуум. А вакуум в природата, особено на Земята, трудно може да съществува. Той се изпълва на първо място с импровизации, интерпретации, лъжи, пропаганда, дезинформация или, както е удобно и модерно да се казва, хибридна информация. В тази ситуация много от хората, дори в парламента, били те и депутати, се, нека да го кажа така леко с ирония, объркват. Предстоят още няколко дни, в които не един и двама ще отидат да ударят чело, да целунат ръка и да изживеят своя личен катарзис, да се присъединят обратно към лоното си, предполагам, предстои да видим. Разбира се, от сутринта това предположение се доказва с въпросните двама. Но по-интересното е, че най-вероятно няма да се стигне до правната война. Там, където на терена за битката, не за същността и идеологията на ДПС, а за юридическия Маркс, конструкт ДПС. Точно така, за юридическия конструкт, поради причината, че най-вероятно така наречените структури и така наречените колективни органи ще вземат бързо спрямо темпо ритъма на ДПС своето крайно решение. Сега, хващам се, госпожо Дариева, за думите на професор Стоянов.
Объркването беше ясно в началото, още от миналата седмица. Бяха само 17 депутатите, които подкрепяха Ахмед Доган. Малко по-малко се увеличава тая маса, застигна до момента, в който вече знакови лица започнаха да се движат към една от двете групи. Едно, може би, от най-знаковите лица на ДПС е Йордан Цонев сутринта. На практика обяви, че остава с Делян Певски, дори той да направи собствена политическа сила. Извади етническата карта, който вече наистина е сериозно притеснително. Очаквате ли други такива големи имена да заемат себе си и очаквате ли другите политически сили да подкрепят под една или друга форма един от двамата големи играчи в този дуел? Разговора става изключително сериозен в мига, в който се извади етническата карта. Аз обаче смятам, че тя беше използвана инструментално сутринта от Йордан Цонев, който се възползва от факта да отново да се обърне с апел към Ахмед Доган, за да с надеждата той да се намеси едва ли не. Вижте, тук се прокарва едно друго много устойчиво внушение, че от страна на така лагера на Делян Певски, че всъщност Доган е подведен от така наречените дерибеи, че стилистиката на последното му писмо, в което той иска оставките на Делян Певски и група народни представители, не отговаря на почерка и на стилистиката и така не кореспондира с морфичния резонанс, за който бяхме свикнали. Има някакви основания подобно допускане, доколкото наистина, без да изпадаме в семантичен анализ, но самият Ахмед Доган никога не е бил така, не се е отнасил толкова небрежно към езика. Да използваш понятието формула, когато цитираш народна поговорка, нали, късно или басакитка, наистина не е в стила на Доган. Но това минава всичкото под рубриката така наречените апаратните борби. От една страна вие споменахте сайта, който няколко пъти сменя своето съдържание. Фейсбук групата, старата, тази, която е на Касим Дал, аз подкрепям Ахмед Доган, в която много ключови фигури от страна на движението, между другото, правят апели. Ключова беше подкрепата, която да дойде от регионалните организации. Само да кажа на нашите зрители, че сутринта Йордан Цонев коментира тази група. От нея бил разбрал, че той е българчето в ДПС. Доста странно име. За всички, които се занимаваме с тази професия, знаем, че така го наричат от години. Именно за това казвам, че той използва тази линия, за да прокара някакъв друг тип внушение и да каже... Вижте, ДПС в етническия компонент на тази формация е политическа партия, която се обединява в резултат на една травма, много сериозна травма на репресия от страна на държавен апарат. Тази група хора... Тоест възникна принципно, в отговор на възродителния процес. Именно, да, в началото на прехода. Тази група хора са особено чувствителни на натиск. Интерпретацията на натиск и репресия от страна на тази кохорта вътре в Движението за права и свободи се преживява болезнено. Травмата не е преодоляна. Професор Стоянов, тази тема е важна и интересна. Преди да стане публична битката между двамата лидери на движението, се появиха няколко писма от няколко малки местни организации, по-голямата част около Кърджалийско. Днес хората около Ахмед Доган наричат това проява на имунната система на партията. От друга страна, много анализатори казват, че партията е наистина една система, която е по-скоро, така, как да кажем, корпоративно-олигархично ориентирана. Но наистина ли се появи този имунен отговор на партията? То естествен ли е за избирателите на ДПС? Защото това би ни дало отговор на въпрос, има ли шанс Делян Певски да продължи в политиката с нова политическа сила? Скептично подхождам към едно такова твърдение и ще ви кажа защо. Това е така наречения и търсен информационен повод. Начина, инфото, върху което може да стъпим и да развием дадена теза след това, търсики основание в въпросен информационен повод. Да не забравяме все пак, че през последните години ДПС беше една от най-структурираните системни политически партии в България. Партия, която инвестираше време, ресурси, в това число и финансови, в обучението на своите кадри,
в тяхното образование и в тяхното кариерно израстване. Така че да може да има банка кадри и да подменя най-вече местната власт, която е особено важна на ДПС. Съвсем друго нещо е онзи политически елит, където за да делегитимират твърденията, че са етническа партия, те включиха в своите редици, то на много високи позиции, зам-председател дори, българи, етнически българи. Но не трябва да подхождаме все пак цинично. Във всички медийни отразявания на случващото се в Македония, партията се нарича Албанска партия. На албанците, които живеят в Македония. Тук не говорим за турска партия. Там е окей да наричаме нещата с истинските имена, в България не е окей. Разбира се, това и поради онзи комплекс или вина, която ние самите носим, заради решенията и действията на комунистическата партия преди 89-та. Фактите обаче са такива. Темела, основата и генезиса на ДПС са в етноса на турците. В този смисъл, госпожо Дариева, тъй като политиката, много пъти казваме през последните дни, тук е битка за спечелването на сърцата и умовете на хората. Да. Делян Певски не нацени ли себе си в битка с идеолога, с демиурга на свободата за българските турци, защото той е такъв за тях по места? Да, доколкото заговорихте за партията ДПС като организъм и като имунен отговор, ако продължа така линията на вашата метафора, можем да кажем, че Ахмед Доган е в ДНК-то на тази система, на този организъм. Той е естественият лидер и по силата на това притежава огромна символна власт. И вижте, стила на Ахмед Доган, ако си върнете назад в годините, той винаги е бил така доста авторитарен вътре в структурите. По тая причина беше непрозрачно какво се случва вътре. Но в същото време навън той излучваше съвсем различни сигнали. ДПС винаги имала дерадикализираща роля, защото Доган ги нарича моите хора, етническите турци. Той знае, че когато в едно общество започна да такъв процеси на радикализация, първите, които падат, понасят щета от тези процеси, са именно малцинствените групи. В този дух той винаги е играл дерадикализираща роля. В момента, в който политическото напрежение почва да се качва, той като графитените пръти в един ядрен реактор успокоява обстановката. Затова и в миналото наричаха ДПС балансьор, защото успяваше да дерадикализира тази публична среда. В момента Певски, влизайки, тъй като той пък консолидира изключително много власт, влезе в антагонизъм с този дух на ДПС, но пък, ако трябва да сме откровени като социолози, ние трябва да почиваме на емпирични данни. Големият въпрос е сега, как ще постъпи електората на ДПС, защото ние виждаме някакво роене и преструктуриране на структурите, но как ще реагира електората все още... Именно това е важният въпрос, професор Стоянов, имайки предвид реалните проблеми на хората от тези региони. Сега, ние... Медиите през последните дни изпадаме малко в момент да легендаризираме Ахмед Доган, но въпреки това той беше лидер на партията, почетен председател през цялото време, в което на практика за тези хора икономически не беше направено кой знае какво. От друга страна Делян Пейски разполага с финансови инструменти, видно от неговата декларация пред Компи най-малкото, ако щете. Възможно ли е да играе на тази струна, да се опита да открадне електорат през някаква финансова помощ за тези хора? Възможно ли е да пребори легендата през рационалното? Имате предвид да вложи лични средства в това? Съмнявам се. Сега, когато говорим за политическа структура, тя има своето финансиране. В България не е от фондонабиране, както щатите, а е от дотациите, които държавата дава следствие на резултати на избори. Тук даже нямаме и битка за този лъвски пай от парите, които идват на брой гласоподаватели. А не се говори за финансиране, защото от другата страна пък може да споменем за студения резерв, за ЕСО, които плащат 1 милион на година.
Не говорите за ТЕЦ Варна, собственост на практика. Така, така. Тоест, ако тръгне да се съревновават на терен със собствени средства, кой кого да купи, всичко е абсолютно загубено поради една единствена причина. В крайна сметка, за да ти вярват, за да ти повярват, трябва да те чувстват близък. За да те чувстват близък, трябва да те разбират какво говориш. Буквално ще го изрека. Единият може да говори на езика на своите избиратели, а другият не. Оставяме това така да кънти леко в пространството. Добре, накрая дайте си поговорим за другия когнитивен дисонанс, който на мен лично ми е много любопитен. В така наречената демократична общност, която години наред искаше оставката на Делян Пеевски, но която винаги е демонизирала по една или друга форма и самия Ахмед Доган. В момента се забелязва, особено в социалните мрежи, малко фенско поведение от тази страна. Изглежда, че хората, които принадлежат към тази част на българското общество, стискат палци за едната страна, по-скоро за Ахмед Доган, отколкото за Делян Пеевски. Не е ли това поредното обръщане на начина, по който разсъждава тази част от българското общество, избиратели на партията, която всъщност трябва да вземе втория мандат в момента? Това затруднява ли допълнително работа на Продължаваме демократична България? Реакцията, за която говорите, аз също я забелязах. Трябва да ви кажа, че никой не е имунизиран срещу политическо късогледство и срещу забрава. Лошото е, че част от представителите на демократичната общност наистина реагират, все едно не е имало утре, не е имало вчера, няма никакво минало и са забравили, че ако сега Пеевски е един от най-стигматизираните и демонизирани образи, няколко години по-рано това беше Ахмед Доган. И ако погледнем, тъй като ние социолози мерим рейтинга на двамата, мерим го и сред различните електорати, как се възприемат. Откакто излезе от активната политика, Ахмед Доган като цяло няма чак толкова негативно, одобрението му е критично ниско в демократичната общност, но одобрението на Пеевски е още по-критично ниско. По-любопитно обаче как стоят така тези процеси сред електората на ДПС, които чакаме да видят как ще реагират. Номера е, тънкият момент е, че те първа се разделят. В миналото, доколкото Пеевски се приемаше като избора на Доган и в електоралните прогнози, одобрението беше на границата между едноцифрено и двуцифрено число, в зависимост от индикатора, между 9 и 11% бяха приблизителни. Но не одобрението на Пеевски в последните години винаги е било значително по-високо. И като цяло в обществото, и сред електората на ДПС. Професор Сторинов, и от вас последни думи, питате. Малко математика, няма връщане назад, плюс новото начало, е равно в крайна сметка на всичко или нищо. Заложено е на карта не толкова достоинство, репутация, авторитет или публичен образ, защото те и при един и при другия са компрометирани, колкото някакъв вид бъдеща политическа кариера, която може би ще послужи по-скоро на единия за легитимация пред други органи. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха професор доктор Росен Стоянов, преподавател по политически комуникации Елена Дариева, социолог. Опитахме се да погледнем в малко по-голяма дълбочина на процесите в ДПС, начина по който тази динамика се отразява на техните избиратели и въобще на българската политическа обстановка. Сами разбирате, че няма как да знаем какво ще се случи, но едно е сигурно, роенето на депутати от парламентарната група на движението продължава. Към момента изходът от битката изглежда неясен.